С нетрадиционна инициатива ще бъде отбелязан Световния ден за възпоменание на жертвите от пътно-транспортни происшествия от детска градина Светулка. Светулчовците от подготвителната група Мики Маус ще раздават собственоръчно изработени листовки, посветени на пътната безопасност на възлово кръстовище в Стара Загора. 100 детски ръчички оцветиха най-старателно картинка, изобразяваща пътя на децата до детската градина, а на гърба й измислиха послания, с които всички шофьори е необходимо да се съобразяват, пазейки своя собствен живот и този на гражданите. Гост на флашмоба ще бъде доктор Галина Хайдар, автор на система от учебни помагала за прилагане на учебните програми за обучение на децата по безопасност на движението по пътищата и за обучение на деца и персонал в безопасно поведение и защита при бедствия. След инициативата в детска градина Светулка ще се проведе двудневен обучителен курс за 25 педагогически специалисти от 7 детски градини от град Стара Загора на тема методика за обучение на децата и учениците по безопасност на движението по пътя.